Така, момчул Велино запалихме, готови сме. Ако имате сили, стойте прави. Благословен е нашият Бог всякога, сега и винаги, и во веки веков. Амин. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, и сущим во гробе живот дарував. На Господа да се помолим, Господи помилуй. Господи Боже, наистина, от Твое име и от името на единородния Ти Син и Светия Ти Дух възлагам ръката си върху Твоята рабиня Велина, която се удостоила да прибегне към Твоето свято име и да се запази под заслона на крилете Ти. Отстрани от нея старата заблуда, изпълни я с вяра, надежда и любов към Теб, за да познае, че Ти едничък си Бог истинен и единородният Твой Син и животворящият Ти Дух. Нека очите Ти винаги милостиво гледат в нея и ушите Ти да чуват гласа на молбите й. Развесели я в делата на ръцете й във всичкото й потомство, за да Ти се покланя и величае през всички дни на живота си. Амин. Изгони от нея всеки лош и нечист дух, който е скрит или се е загнал в сърцето и дух на заблуда, дух на лутоша, дух на идолослужение, дух на нечистота, която се върши по научаване от дявола. Обърнете се двамата с гръб към мен на запад. Отричаш ли се от сатаната? Отричаш ли се от сатаната? Отрече ли се от сатаната? Обърнете се към мен, което значи на изток, към светлината, към доброто, към Христос. Съчета ли се с Христа? Съчетах се. И вярваш ли в Него? Кажете, вярвам в Него като в небесен цар и Бог. Вярвам в Него като в небесен цар и Бог. И поклони му се. Без да се покланяте, кажете, покланям се на Отца и Сина и Светия Дух. Покланям се на Отца и Сина и Светия Дух. Единосъщна и неразделна Троица. Единосъщна и неразделна Троица. И както сте двамата от място, поклонете се на Светата Троица, нашия Бог. Благословено е царството на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги, и во веки веков. Амин. Може да си поседнете. Господи, помилуй, за да се освети тази вода, чрез силата, действието и слизането на Светия Дух на Господа да се помолим, за да слезе върху тази вода очистващото действие на свръхестествената Троица. На Господа да се помолим. Така, не бързайте, лекичко и спокойно. Това е вашето време. Вие сте ангажирали храма. Я стойте сега на батко момчу едно кръстче и на Велина едно кръстче. На батко момчу едно кръстче. Помазва се Божията рабиня Велина, селей на радост. В името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Какво прави този дядо Павле? Така, готови сме. Кръщава се Божията рабиня Велина в името на Отца. Каква хубава топла водичка. Амин. И Сина. Амин. И Светия Дух. Амин. Ето онзи батко там снима. Виждаш ли? Хубавите снимки. Ето кръстника е поема и се казва затова и възприемник. Служете я да седне или да легне, попийте я. Хладнокръвно момиче, татко, виждате ли? Спокойно приема всичко. Това значи, че е интелигентно. Много дръжте така. Сега ще нарисувам едно кръстче от Светомира. Печат на дъра на Светия Дух. Амин. Печат на дъра на Светия Дух. Амин. Печат на дъра на Светия Дух. Амин. Беделичка. Така, обличате и сега спокойно, без да бързате и продължаваме.
елици, во Христа крести сте ся, во Христа облеко сте ся, алилуя, вие, които в Христа се кръстихте, в Христа се облякохте, алилуя. Така. Сега ще отрежем малко косичка за спомен. Минете малко по-назад, да не ви притеснявам така, дъщата. Така. Постригва се Божията рабиня Велина в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Тази косичка няма специално предназначение. Това за косичката ли? Моля? Да. Но обикновено се запазва като спомен от кръщането. Вие ще приберете после. Така. Оправдана си, просветена си, осветена си, умита си с името на Господа нашего Исуса Христа и Духа на Бога нашего. Ти си кръсти, ти се просвети, ти си миропомаза, ти се освети, ти се уми в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Не гледай нагоре. Така, хайде, мамо, дръжте ни, вместо не. Помилвай ни, Боже, по голямата си милост, молим Ти си, чуй ни и помилвай. Още се молим за новокръстената Божия рабиня Велина, за да бъде запазена през всички дни на живота си, във вярата на чистото изповедание, във всяко благочестие и изпълнение на Христовите заповеди. Още се молим за милост, живот, мир, здраве, спасение, прощаване на греховете и добро преуспяване на Божият раб Момчил, възприемника. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, защото си благ и човеколюбец Бог и на Теб, Отца и Сина и Светия Дух, въздаваме слава, сега и винаги и во веки веков. Амин. И във всичко добро преуспяване дарувай, Господи, на новокръстената Твоя рабиня Велина, с възприемник Момчил, на родителите и на всички, които присъстват тук и празнуват този празник, и ги запази за много години. Много лето, много лето, много лето. Розите в нашата градина, за теб, Велинка, ще наберем букет, за да е щастлива цялата година и имаш ти успех навред. Обичаме те, наше съкровище! Честито кръщене, Велина! Зова те към живот, изпъстрен, с дръзки мечти и смелост да ги догониш. Обичаща с цялото си същество. Съшита с вапцарова вяра. Бъди здрава, твой вечен другар, Момчил Тончев. И знай, ще стоя винаги зад теб, както съм стоял винаги зад баща ти. Бъди здрава!
Пожелаваме на Велина да е щастлива, здрава и много усмихната. Едно от най-хубавите неща на света е прегръдката на внучето. Този подскок, за да те обгърнат малките ръчички, ти дава криле, за да се чувстваш много щастлив. Това е неописуемо. Нали, бабе? Дай целувка, бабе. Здравей, мила Велинка! Предполагам, че когато гледаш това, ще съм поне 40 годишна, но ти желая да си много здрава, много щастлива, да имаш много късмет и да извървиш твоя път, както сметнеш за добре. Да не правиш нещата, защото трябва, а защото искаш. Много се радвам днес да сме тук, аз и моето семейство. А на теб, Велина, да си жива, здрава, винаги усмихната и да ни радваш целия живот. И нас, и твоите родители, цялото твое бъдеще. Благодаря ви.